Oh.
the price I am. Oh, for love of people, for love of tea. Večer u finalu na turnir na Home Fest. Dobro večer, gledajte da je sutra na ovom turniru na Home Fest. Al sam u Weriwd s akaunta na Aleksandar Motel, tek da imahme malo problemi. За които момента се симултинял да се продължават, поправим всичко. И се надявам да имаме една перфектна игра между нашите двама финалисти, Team Winner и Team Syphon. Откъде? Първите банове от страна на отбора Team Syphon са Ренгър, Ли, Син и Скар. А за отбора Winner, Чейс, Сона и Езерел. Както виждате, Малфайт и Шен не са банти. Да видим дали от вас ще се възползват някои от двата отбора. Също така е Моргана е баната. И тя е взет от мидъла. Мене само ще се голям микрофон е направо. Какво ви ще се трябва да се става с комбинация, която в момента виждам? Вие имаме малко
osobnou Morgany má v plejce dost čerstvé strašný bav Chajnou Ingrity. I podležené se banty, odbor na Team Syphon se pospozu rozbrušce si taky vykne. Dvěrím se pak, kde není jako ještě zemšen, to je k tu i to je band. Začneme se dát zmenšit i těch minice spol, což je tak to zmíjá. Takže tak sport, který se taky jde na půl. Nocturne večer nečekl to přeštěn Jaguar. No horror, spoločky byl Wizard. No se nečekl to přeštěn. Tedy vidíme, jak to tady zhrá to je. Vysvětílný hrát na půl. Mohl si můžu na další efekt. A přijímáš to za small dost čestu. Poslední dva pick z odboru na Team Syphon. Se ho štětíš čak. Korky Darius, neznám, že to primárně možná se spojili. Tak, Edwin. I poslední pick z odbora na Winner je Ani. Myslím, že ještě bude Baseholder. Sekrná naše reverem, to klubání je čak to přeště léčiv. Как вы знаете, да, сейчас, давайте можем, так, я скажу, так, пусть пишется.
Мастерите, забелязваме, че наблегна повече на utility. Доста странен избор на мастерите е направил играчът на отбора. Да, иска да има по-дефензивна игра. Играч на Минер, бърз преглед на топовете. Видим, дали също вече доста често срещам бан. Но в тази игра виждаме, че той не е баннат, неговите руни, Quintessence с Movement Speed, Magic Resist, Attack Damage, Charmer. Отново доста срещани руни. Напоследък доста топлейнери предпочитат да играят с Quintessence за Movement Speed. Мастерите, типични за Darius Top. Най-вероятното ми при този пик на Darius, защо Кел е доста силен каунтер на Darius, но явно тук играчите предпочитат да използват герои, с които могат да играят добре, отколкото да пробват да каунтерват. Точно така. Руните на Ренектон, Magic Resist, Attack Damage, Armor Penetration. Доста топлейнери играят с Armor Penetration и малко Attack Damage, за да обясняват как това сипване. Мастерите, 20.09, заложил на по-агресивна игра, така да се каже. От към таланти. Да. Нека да видим джинговите. Малфайт. Magic Resist Parallel, Movement Speed, Quintessence, Attack Speed, Armor, Mana Regen. Не чак толкова типични руни. И вече сме последните 5 секунди на стрима на дилея, който има преди всяка игра. Да видим дали ще имаме време. Не, няма да успеем да видим какви са талантите и руните на другите джангори. Да видим кой от двата отбора има скил адвентидж. Скил за Моргана, Малфайт, Лу. Докато отборът на Уинер има скил на Ренектон и Грейс. Както всички знаем, колкото повече скил има в един отбор, толкова по-голям е адвантидж поради плюс едно тайминг, който се задава от всеки нов скил. Разбира се, това е голям етап, но никога не се знае. Ето, че играта започна, видим дали ще има някакви обеш фазите. Разбира се, за което отново се изняваме за първи път, се прави на мен толкова голямо от техническите проблеми с нещо ново. Да, и още повече, че човек, с който трябваше да стримам, се наложи да си тръгне. Играчът казва, че видеото е бъргово, не преди се случи от това. Един отбор вече е готов, играта всеки момент ще бъде подновена. Тим Сайфон са готови, имаме също, че играта ще бъде подновена. Абсолютно всички се почва с стандартни айтеми. Видях няколко игри, които се почва да се почваш с отлучни лардове. Типичен стил на Ди. Но в тази игра няма да видим. Разбира се.
snažím právě, že absolutně sedí osvěn sport regulárně na čem do bolu, to trošku jiný typ bolu. Proto to tam všechno dělá do toho, že rád mu spíte nevěděl první jistu. Vidíme dva tu bolu, pak pas za svojí tím bolu, že začal tu. Tým Cypher, možný vyšit z trnutka. Teležitý ekrán na prvě levo.
на прави също за Ориана и се започва така честно постъпване с друга армиите поради подобността на този си. И видим на байнто Моргана, който не прави лично. И Малфай, който се придвижва към топ 30 лорда, всеки момент мога да пресича. И се засичам за същия ренето. Но разбира се, повече това вече се спочва на толкова това направи на едно. На бота лега нищо интересно не се случва. Освен, че Корки доста добре се справя с харасването на Грейс и го води с доста крипа. Цели 20. Ориан се насочва към бота лейн. Те лично се да направи нещо, без белязна на лада, веднага Корки и Лу се бекнаха. Много добър дефанзивен лоб в Трайбъша. И вече видим Ориан как се връща на луна. Топ, Дариус, един екран продължава да се бият. Може ли отново да видим дайвите кулата? Нека да видим какво ще се получи този път. Мисля, че няма да рискува, тъй като ултимейта на Дариус е прекалено силен. Имайки на предвид, че трябва да дайва. Но може би и забелязвате, защото няма сега как да топ в лорда, който се сложи на мини. Това се обърна в обратната страна за Team Syphon. Виждаме Ренекс, който се бакне към базата си за този неуспешен генг. Виждаме в Мидъл Ориан се опитват да къде райтове, които кощо бяха сети от Моргана. Виждаме Моргана с своя кил. Виждаме между тях Моргана по своя ултмейт. Ориана. Виждаме кил за Ориан. Много добър сейв на ултимейт на Морган Ториан, което завърши в кил за нея. Като в същия момент даже взе синия бъв на Моргана, получавайки чисто нов. Това ще направи работа на Моргана в мидлейн доста по-трудна. Играта се започне да става по-дефензивна. Но и също така вече всеки герой се малко-малко увеличава своя левел. Битка между Ренектор и Дариус отново. Виждаме много как се появява. Ще успея ли да стигне на време, но търняло? Не, Дариус успява да избяга на време. Но едва ли щях да направят нещо много толкова голямо. Ориана вече води? Не, не води. Моргана получи в същия момент, както и Ориана. И Грейс бил харасан доста тежко в ботлейното и Корки. Кулата на бот почти е паднала. Най-вероятно тя сега ще бъде бутата. Ултимейт Грейс, който не прави абсолютно нищо. Малфайт пинг върху Дракона, най-вероятно ще има файт за него. Лартус, Нокчър. Дефензивни работи, виждаме топ лейновете също влизат към Дракона. Ще успее ли да стигне Дракона Нокчър? Не, използва своя флаш за да се спаси. Въпреки, че беше пуснал своя спелшил. Тим Уинър се колебават дали да започне този Дракон. Мисля, че трябва да започне файт сега в момента, тъй като доста се разпръснати. Общата двата отбора се разпръсти. Да, разбирам защо не почнах това, имах доста добър лорд ковери, че може доста добре да се справя с тази ситуация. Но тяхното решение беше да не почне този дракон. И видим много добър граб от Дариус, но Ориан успява да почне в момента. Ultimate Malphite и Ultimate Дариус. Атака, Ориан умира. Дариус продължава.
double kills with Darius. Стиг мы тут кое-что не можем править Darius. Не, не, кто не успел из Гиагана Рая. Вопреки в момент Ирина Мину. Мину и Корки. Но он был в момент свой кину, успел кину за замок килл, то что в свой момент. И со стрим Морфил Тим Уилл и Сайфон, кто с первой драком заиграл там. Дарюс вече се сцели 3 кила, нещо което не се смутните да нахраните Дарюс. Вече виждате с готов своя свейч. Буквално заедно с Некон, те са абсолютно едни същи предмети. Плюс един софт повече за да не е Дарюс. На bottom lane се забелязва по-големия скил на Корките, като той води с приблизително 30 крива. Джунгата обаче на търн води с малко, на топ лейн е пак така малка разликата и на мидл нова малка разликата като цяло. Само Корки се отличава с по-доброто си CS-а. Много добър бълън болт лейн за тип Syphon. Намерили се перфектната контра на слоа на 0. Когато имате слоа, контрирате го с още по-дълг слоа. Усправям много добра своите задачи на саппорт. И какво ще се случи тук? И двата отбора се опитват да направят нещо на мид. Но много като се отказва. Майфайт се още си тук, може да очакваме ултмейт всеки момент на него. Да, той очаква Униана да отиде малко напред най-вероятно. И даже сме мислен, ще бъде хваната. Даже сме почва ултмейт, Майфайт, това ще е ултмейт. И това е окей, знаеш. Но все пак кил. Коротко продължава. Харасва Грейс. Доста трудно на Грейс в момента. За момента Корки и Руш се опитват да свалят кръста на Грейс, колкото се може по-мълчи, за да свалят кулата и да успеят да го нападат за кил. През това време Дарюс на топ се зае с Ренектон. Не мисля, че той имаше шанс да се спаси. Твърде много удари Дарюс с неговия дуд. И виждаме мид лейн да пушат от Мургана и Мал Файт, всеки момент може да падне кулата на мид. Да, ще падаме по всяка вероятност. На топ лейн да е сигурно и той ще пушне. И още втора кула за Deep Syphon. Gold Lead да се увеличава с всяка минута. За момента да те справя доста добре. Волгио, CS, Gold, Mid Кули, Тадажи и Дракон. Да видим това дали ще се промени. Грейс опитва да влиза в бот лейн. Тъй като има доста големи неприятности с Корки. Сега Грейс сигурно се опитва да играе колкото се може по-дефензивно с липса на тази кула. Всеки момент може да се очаква атака от всякъде. И точно за това, номер. Виждаме Гариус, Тариус топ си в красне, но не, нищо няма да претеняваме. Демне е Ренектон. Да видим, дали ще има пореден кил, малко бай там. Да, това ще е още един кил за отбора на Team Syphon. Резултатът вече е 10-3. А разликата е в голда, 6-ка. Отново. Отново не мисля, че беше бърлина и според от Team Winner да избирате Ренектон срещу Дариус. Особено след като разбрахме, че Дариус е избрал. Да, те имаш шанс да го каунтър. И Ноктен получава поне два големи ултимейти в лицето. Не мисля, че има шанс да се спаси. Моргани и Рус също идват и виждаме 5 човека на топ-кулата.
доста голям шанс и тя да падаме. Ориана и Нун не могат да направят толкова много демеж, че ги изпърши. Но следващия момент виждаме Грей да пушва на ботнейна. Опитвате се да спири пушването отбора на... Трябва да се възползват от всеки едно, от всеки... Опитвате се да пушва много, като всички са останали и се горе. Всички от отбора на Team Syphon, Backward. Грей продължава да пушва. Видите ли, че успе да вземе втора кула, не отказа се. Едва ли, преклюдана опасна ситуация за него. Да, сигурно не беше добър момент да продължава да пушва. Като момента, в който Сайф с въбадата ми се възпава в този момент договор на общини всякъде. Не, видимо ли с цялото охрана на World Cover, ще ти се в гората на мир. Цели 4 World в гората с червена тръбна. Тим Уинър буквално знаят къде се набира абсолютно всеки от тима. Да, мисля, че сега в момента се използва от предимство. Дариус е топ, а няма да посме да скочи на двамата. Не, докато не дойде Малфайт. Да, вижда, че Малфайт идва. Явно изчакваше Анектон да се покаже, за да... му скочи. Но след тази зелета по регламент нямаше много смисъл да стига горе за това. Да, няма дори Уайрт, доста опасно е база за него. Виждаме Дракона вече се разпълна. И пингове към Дракона. Симба за Моргана, пореден. Сайфър рад Уайрт, но едва ли този пинг Уайрт ще види Уайрт в храста, който се сложи и уина. Перфектно се даде на времето за респауна на Дракон и двата отбора. В момента, който се респауна и двата отбора, почва да тираха към него. Ето, че малко майк сборошко Дракона, да видим е... Но Дарио се реши преди да атакува сам. Да, той се опитва да ги зоне. Не ми ли е добра идея да зоне още тяло по си герой? И Морган направи ултимейт, който никога абсолютно не го целва. Ориана плаща. Ориана накара ултимейт. Ултимейт на нулов. Дракона, дабл кил за Ориана. Дали той това ще бъде обърнат? Но умира от плаща. Дарио се още жив. Ще успе да убие Ориана. Дабл кил за Дариус. И това беше 5 за 2. И първият ейс в играта от Team Syphon. Трим от неговите играчи са на мужествяваща малко кръв. Началото изглеждаше сякаш Уинър. Щяха да спечеля този файт, но както видя, доста от играчите на Уинър излезах на малко кръв файта. Да, очаквах Уинър да спечеля този тим файт. Все пак ултимейта на Моргана направи нищо. Двамата герои, които бяха банти и двамата успяха да се измъгнат. Но изглежда Корки и... Дариус бяха да се справят с абсолютно всеки в тази битка. Може би фокуса на Уинър беше погрешен за това да се случи. Не бих казал, че беше погрешен, все пак в края на играта забелява, че три от тях бяха на малко кръв. Просто нямах достатъчно експерт. Имам предвид, че не се съсредоточили върху Алдакери или Апакерито. Но Корки мисля, че беше умрял и Морган също. Тим Сайфън продължава с Уартменто на цялата карта. Уарт контрола им е ужасяващо добър. За разлика от Уина, които на карта имат два Уарда, които са своите техната дюга. Черната да се Корки. Виждаме Малфайт и Улдаром в дюгата на Джон Уинър. Не знам каква е идеята на това цялото нещо. Ники има Торокъл, с който изчист лордове. Целият отбор на Уинър е станал на кулата на бота. Сайк се обичат да свалят абсолютно всяка кула в страната на Уинър. Мекрично спечелят този колд, да вземат адвантича и просто да нападнат. Голд лидът вече 10к пред Уина.
Malphite lečím ultimate, kartu Vitarius. Morgana sečtu. Sičtím na ultimate of Zedu. Ustavím na turn 4 Zed, jestli jsem skoro mohl živý, čak nebyl ultimate, tu kávo 4 pro holding agent. I po skoro už ty čak od Team Syphon. Da skočíme na kvota. Pojď mohl živý, ještě se switch se human.
Идвато отбора чакат за перфектния кетч, който може да се получи и Уорд Корки си има своя червен. Продължава играта да бъде дефензивна. Последните 5 минути Тим Уинър не са успели да излязат от своята джунгла. Разликата в голода вече повече от РСК. И с всяка тази минута, която следва за своята част на картата, не мисля, че ще успея да направя нещо, което да промени обратно тази игра. Но ще постави нови вардове на бар най-вероятно. Като единствения електорият на всъщност. Стича съвсем скоро, да ето Уарда на Барон. Но Малфайт се още своя оранкъл, затова тези Уарда бих били очистни и доста да. Даже Нектар се притеснява да напушне топ лейна. Сайфон са оплащили Тим Уинър доста. Ето че Уарда на Барон бе почистен. Ще пробват ли да направят барум? Не, те ги изчакват. Искат Уинър да си помисли наистина да започне този барум. Не мисля, че ще дойдат. Ай, че го започнаха. Казвате се. Вижда на лордовете, че Уинър се появява. Малко е ще започне, ето първия. Енгейдж. Доктор пада. Отметено, но малко пайто ще ти мъртъл. Но също пада. Ренектон успя да се спаси. И сега това вече ще бъде сигурен барон за Тим Сайфон. Това беше момент, който чак Сайфон да успеят да ги хванат и са на позиция да убият някой. Оракъл. Уинър може да се опитва да открадна този барон. Но няма смайк. Едва ли ще успеят? Дали ще се спрат, сега ще разберем? Не. Не успяха. Всеки от един сайт ще се върне в базата, ще си вземе предметите и ще се възползва максимално този барън бъл със силно. Чакваме на пуш един сайт във всеки момент. Голям ще вземе синия бъв, ще се възползва от това, че все още не е взет. Лу има в себе си 7 зелени ворда и още 2 розове. Виждаме, че количеството лордове за Тим Сайфон само по-прометно е огромно. Работно за Ориана и за Ренектон, Frozen Mallet, да видим това дали ще повлияе по някакъв начин на играчите от Winner. В момента виждаме Дариус и Малфайт да пушат ботлейн, като Моргана да пушат мидлейн. И това ще бъде с бъдат спейт боже. Мисля, че Дариус сега ще бъде фана. Да, примерно. Но това е много лошо. Утръпна се Дариус. Както и отбора на Уинър. Малфайт седи за гората, се опитва да получи позиция за ултимейт, но тази позиция така не се появява. Те са на кулата, всеки момент мога да имаме енгейдж, но Тим Уинър не искат да направя този енгейдж. Значи не са позиции, когато целият отбор на Сайфон с този Бернбъв. Мисля, че така е момента. Тим Сайфон е генеш, тъй като те трябва да имат барон и трябва да се възползват своята предина. Както и предината от барон, така е от гол, която не е никак малка даже. Един от проблемите, който Тим Уинър имат в момента е, че Нокто е предпределено не танк
to je možný initiate, perfekt. Teraz jsem spolu za tazí roli utrnek. I já tu ultimate small fight. Tady už vidíte. Jedin ultimate, toj ultimate. Petr ultimate, četvr ultimate. Petr ultimate. Petr ultimate. Petr ultimate. Petr ultimate. Petr ultimate. I'm going to go to the next one.
Да. Ето, че и втория мач започна. Извинявам се за лошия коментар, звук, качество и така нататък, тъй като стрима беше пригоден за StarCraft, а не за League of Legends. И общо за мен е доста много удобно в момента, но се опитваме да направим каквото можем. 1-0 за Team Syphon, това е финал на OnFest. Този път ще видим Team Syphon отясно, а Winner отляво. Бановете са за Winner, Darius Jace, а за Team Syphon, Rengar и Malphite. Да видим последния бан за Winner. Също да изчакваме. Сона. Доста нетипичен бан, може би някъде това е personal бан. И за Team Syphon последен бан, Ezreal. Ezreal също е доста често срещан бан ранг. Както знаете, наскоро бъфнаха неговото Q и фикснаха бъга на неговото W, което удреше в по-голям рейндж, колкото казваше. Първи тик за отбора на Winner. Лисин, който беше изтълбок буквално. Да видим за Team Syphon преди два пика какви ще са. Малка информация за Грейс. В момента се забелязваме така познатия метагейм да ботлейн, който си използва или Ezreal, или Corki, или Грейс. Тези герои, тримин герои, знам си играли поне 90% всички игри. Забелязваме, че отново Моргана не е банната и от това се възползваха Team Syphon отново. Отново ще бъде като саппорт. Да видим втори и трети пик на Winner. И даже Team Syphon просто иска да се възползват от героите, които най-добре се справят. Но в този момент Winner ще вземе Corki. Да видим Ани дали ще бъде използвана. Да, най-вероятно ще бъде използвана като плейсхолдър.
ето че и двата играча от отбора на Winner Лепнаха. Сегмент играта ще бъде обновена. Джойна някакъв играч 24-ти левел. Избрани същите герои. След като обаче ще бъде играч. Банаха бъде диск с карна. Герой, който би трябваше да бъде пикнат. Точно така. Вероятно мислик на някой от играча на Team Syphon. Банът герои, които няма да се използват, пикат своите герои, с които ще играят и започват играта малко-малко. Ето го първият плейсолдър, който беше за Дарик. Сега ще видим и Скара, да, ето и него. И коментирането на ни е едно от най-добрите момента, но просто няма как да бъде по-добро, тъй като не сме всички си в момента. Цялото това нещо би било правено от 10 сутринта и всички ни си мучи накрай максимално. Да, и още повече за това, че не беше конфигуриран стрим за League of Legends. Вече може да инспектнем руните и мастерите на играчите. Да започнем този път с съпортите. Тарик. Армур, Gold per 10, Magic Resist. Наблегнал е на повече армур руни. Някои предпочитат да вземат и малко Magic Resist. Но тъй като се предполага, че играе срещу AD Carry на Bottom Lane, се очаква да от нас повече AD damage, отколкото AP. Мастерите му. Наблегнал е повече на дефенсив. Иска да е по-издръжлив, явно ще бъде по-агресивен. Поглед към другия саппорт. Gold per 10, Magic Resist, Armor и Mana Regen. Ето го този Magic Resist, за който ви говорех. Лула е предпочел да играе с повече Magic Resist пред Армора. Мастерите. Изцяло наблегнати на Utility. Да преминем към което бяхме инспектнали преди малко. Нека видим Лисин топлейнерите. Мисля, че мина преди малко и гледах първи, няма значение. Magic Resist, Attack Damage, Armor, Armor Penetration. Използва същите руни преди малко. Мастерите. Отново използва същите мастерите, като преди малко играч на Team Syphon. По-точно играч на Winner. Да видим Jax. Attack Damage, Armor, Magic Resist. Типични юни за топ лейнер. Мастерите.
наблегнала повече на Ада, явно иска да бъде по-агресивен. Първ поглед и към двата видела. Ability Power Parallel. Mana Regen Parallel. Ability Power Flat. Winter CC. Image Penetration. Mastery Da. Изцяло Fertility. Предпочел да има повече мана картус, тъй като той е доста мана хагри. Герой. Да видим Муркана. Magic Resist, Magic Penetration, Ability Power, Flat, Master Rita, типични Master Rita за Middle. Бърт поглед и към джунглерите, ще имаме ли време. Интересен си за Movement Speed, Magic Resist, Attack Speed, Armor, Master Rita, по-дефенсив, типични за джунглер. Скарър. И Маокай. Magic Resist, да, също с малка използва абсолютно същите руни преди малко. Кой отбор сега притежава Skin Advantage? Няма да имаме време, нека обърнем внимание сега на кой как ще започне. Ето го и D-Style, така да наречем. Тарик започва с... Добре, ще имаме във втората игра от финала на Fest. И Warped. Всички останали започват на типични айтеми за... своите лейнове, удушки, пошуки и единствено спорта му започва Ричар и Върт. Видим дали ще има инвейд. Двата отбора са застанали в дефенсив позиции. Не знам за теб, но винаги съм чул как Карна носи удуши. Не така ли ги знам някакво, че ще добравам? Все пак това върваме с 10 крак. И двата отбора играят доста предпочитливо, пазват абсолютно всеки ход на своите джога, не искат да получат нещо, не знам, че да първоначална атака или да фърдват. Виждам как Маокай ще започне на своите си, слагат тези сапинг, за да може да се върне колко се върне по-бързо и да премине към синия трона. Готви се Маокай да започне своите вълци, докато Скарнер все още се лута. Ето че той вече тях. Всеки момент ще се спълнат. Ето че Скарнер започне да покрива своите джунгла. Малко по-бързо се справя Скарнер, който тук ще уби вълците. Малкай, че той е толкова бързо спорваме, че не е на своите парата спорваме. Като си също не може да използвам като безпорваме лордове, за да ги бъдат добър по страна на... с отборни са на Малкай. Той е да добие своят сива без смайк. Обикновено, когато се прави този... така че си бъл добре без смайт. Или за атака на чаната на Билл Бобби. Смайт малка и няма да направи това. Иска просто по-бързо да премине през своята джунгла и да направи по-бърз ганг най-вероятно. Наверно за червения бъв. Ще се съвърши към топ лейна. Малка и... да. Да, той отива на там. Ли Син има 4 полушенки. Явно се върна до парата за още една. И това Q беше доста добре, но... проверява с Q. Се малко сня. Ще е малко лайк за творение на другия пул. Сега е 3 лево. Вижте дайвен Ли Син, който се навързва. Много демидж по пулата върху Джакс и Маокай. Но все пак те успяха да вземат първ плът благодарение на Игнайта на Джакс.
Това беше много добър ангелеч от страна на Дис Сайфър. Доста рискован беше като цяло. Но тези малки рискове дават големи адванс, който се показва след това в лейгейма. Така добра. С този първи свой хил, Джак успява да вземе своите нинджа тайтинг, че малко не е видимо. Доста адванс искам по което герой. Bottom lane, Corki и Тарик ушват. Тарафта как ще бъдеш да играе отбора с Corki? Отбора, който държи грейв. Да, наистина миналото игра точно това се случи. И по абсолютно същия начин Corki води по CS. Все едно си разбери, когато отбората да завали разбери своите bottom lane. Това може да се продължи. Ще видели как ще стане. Между време Джак продължава да бушва на топ лейна. А малко Кайси готви да кахна на мидъл, има там лъв. В следващия момент виждам и Скарлан, който се опитва да бъде гейнг на топ. Продължава малко-малко. Не мисли, че ще бъде много гостия на този гейнг, когато ставам за лейна. Изчаква... В следващия момент, дали ще има флаш? Или да бъде Скарлан? Джакс забелязваме Малкай от Варда. Ще бекнем. Има и на скипите да се върнат Джак, но е на същото мнение и на сред тогава. Тези два генка Джак се почти не допълнява. Нещо, което те си имат и никога да служба. Положително кара. Малкай
Отвърнал се и излъгваме ми ключери. Иска би своят плащ, след това и умря. В най-добрия случай, ще завърши и твамата да се смърти си си. Не мисля, че ще хората с мен, тъй като и плаща да бъдеш на обед. И за хората да се заделят това кило за разходности и максимално ги в първи карати и тапера. Много добра, много добра плевеца на имунията. За да сползвам с много това, че ги създават до момента. Видях, че парата двама героя умряха на топ мейна. И нямаше да стои този мейна, който ми спре с имането на ракна. Много добра вчера цялата ситуация. Малка и почти да взима синята дълга, тя сина ще бъде дадена на мога на тя. Това на момента база. Както и в предишната игра, така и когато попълнаме с почти еднакви предмети. След тези скилове и двата топ лейна има почти еднакви адвантидж. И повече трябва да удари от колко да се харат с един друг. Фрисинг да боли, джакстък, като има два кила, става термина, това не е чак толкова сериозен проблем с него, тъй като преди тези два кила той имаше сериозни проблеми с Фейбърнто и сега това ще бъде предотвратено, тъй като да има по-добри айтем. И виждам двете двата лидера са да бъдат дадени на двата мили лейна. Много добър байнт в Моргана. Успява да лени и бъдат и парали карата в обидене за Моргана. Карастрана да се продава за полна на наразването на байнерата в Моргана. Ето това може да бъде дете за Каратус. Определено този флаш успява да спаси Каратус. Този агресивен аларт доста помогна на Моргана. Плашна форса на картата да плашне. Но да е своя флаш карап страда да просто играе доста по-дефензивно в следващите поне 4 минути. Докато плаш много да дойде в кулдаун. Карап трябва да бъде пазен за един мидгейм, тъй като той е изцяло лейт гейм. Да, в лейт гейм мога да стане много, много голяма сила в карапс. Но в лейт гейма има малко проблеми. Не само лесен за загарване. Няма добър ескейп. Да. И си мога да стане разбор, се репак. На топ лейн вече нищо интересно се най-вероятно и това на топ лейн чакат гангус, някои от тези. Какви бъдещи игра да имаме? Мога който задържа себе си корки, отново да пуша лейн, който задържа Грейс и да води в CS, макар че в този момент е гайд и убор. Между времено Скалър влезе на възрастта на топ лейн, но не му се случи, тъй като Грейс и убегна. А малко се насочва към лейна на ботън, за да спрегне никога. Тя обмит и ботън има много добър лорд който не позволява на двата джигла да направят ботън в тези лейна. Сега да се виждат лигени, които е само топ. Да, лардинга на джигла се проличава, че е доста по-силен. Виждаме Моргана карата за бъдата с топ. Лихен е в много лоша позиция. Няма лардинга да ни да виждат търво се кюлти си и тауер върху крипа. Лисин успява да бъдат много добре. Успява да избяга Картус и Картус и по-точно малка е за него. Да видим дали ще се сблъскат. Скоро склада се вкара, че Лисин е един от най-трудните геймплей герои в цялата игра. Просто мобилността му, която той е получал от своите стилове, е невероятна. Скарам се беше насочва към топ лейн, но се отказа. Голямото количество ворлд на двата борлд карта, очаквам всеки един от джунглерите да вземе всеки момент орък, защото това би помогнало доста от цялата игра. Да, би било доста добре за отбора на Winner, тъй като тяхния map vision е доста по-малък, като цяло доста по-малък и използва. Скарнер е в раста на топ лейн, видите ли ще има флаш и от него страна. Лисин, от мен кирик, трябва да Карна. Трети кирик, от мен е на Карна.
карта трябваше да използва твоя ултимейт ход. Беше ситуацията, беше контрол. Карам и си просто карам по-разно. Това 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 ултимейт ход. Все пак той за системата дава още гол, така че ти ще ги направо. А между времено на болата лей беше принуден таргет плашене, тъй като малка игра е силу. Щяха да го хванат. Глута на тока беше глутнател Пикси. И двата ти един отбор играва доста дефензивно с нея в следващите игра. Това може да се спомни всеки момент. Играя да не само малък адвантиш, да бъде да получим към отбора. Родът беше за Картус. Забелязваме все пак, че Картус води с 20 игри по Мугана. Да, и Картус в момент с своя работа е тази получава тази екса, така от която дава тази екса на малко се получава тази сила за късната игра. Картус води малко екса, не ми пара право. Попът е чудо всяка ли малко екса трябваше да плаща, за да не загуби това. Много го е казано. Жимели си ми къде си ми едно. Грей се принуда да се свърне кута си, най-вероятно ще го дай по шкала. Ще бъде силната синия зона, най-вероятно Мугана ще бъде хваната. Тази се е Мугана. Четири и три и мили да на синия зона, гората на Сайфа. Все пак успях да вземат синия зона. Сега ще се опитат да бъдат как. Всички от отбора на Трим Сайфа се там. Трябва да направим малко Мугана синия зона. Доста
No, kartu s Ultimate Frontier, dávno chvíli. Kartu s Triple ustána 20 stěny krv. Unstoppable. Lisi jim už právě mnou zpět objevu Gun. Netuval bych jak jediný perfektu moment. Jack se já zase správně na obrát, tady zvadat si můžeme znát, když jsem se zbýt do toho zále. Nemyslí se hrát do risku, Jack se zvadat zdravat No, kar se dozvolou zvadat zvadat paliku, to je mini. Tři kuly z odboru na Winner. Korky na price for Trinity, to skoro kazu, či vele čorky pohodra zvíra, Oh no.
kart vyslyším nějak problém. Vladou bázen. Jsem jen kart sám se upází i kor se říká. Titul to je moment, který můžu dostat ve všude disengage. Zóně z Morgana.
Water 4 z Korki, Wojsta z Kardus. Siniebo na Team Syphon. Respondnu, ten jsme byl zem, teď tu čakrt nějaký tam. Teda dneska na tady tu nějak tady spustíme. Jsem trochu tady, mohu zkrašit do věka. Už nejčka, trochu Maokai. Leopitus. Korki. Team Syphon zresztą winner. Finale match zobaczymy z tym mało.
Ето ти финалния шах, може да се почна. Едно на едно е резултата. Финала на Лунфест. Team Syphon срещу отбора Winner. И това абсолютно игра с финала. Финала на финалите. Първи два бана на отбора Syphon, Rengar, Lee Sin, за... голямо влияние някои от героите, които са банят. В момента, когато сте проследили миналите игри. Да, след като... Последен бан скарнер за отбора на Team Syphon. Опа, виждаме, че един играч на Winner Left. Какво става, сега ще разберем. Всеки момент най-вероятно играч на Winner ще джойнат на играта. Какво се случи от джената? И виждаме някакъв брат. Нека да чакаме.